На 22 години си станал милионер. Повечето хора се разхождат, мислейки си само за своите проблеми. Не спират да се огледат какви са проблемите на другите. Какви са качествата, които са ти били необходими? Може би едно от най-важните качества е За да си успешен в любовта е задължително да знаеш как да продаваш да си добър себе търговец. Ти каза, че си имал много нета, докато имаш да. То е задължително. Добрият търговец взима решението вместо клиента. Обикновено гледам да си поставя цел, която не вярвам, че ще изпълня. Почваш да мислиш като инвеститор. Здравейте хора и добре дошли отново в моят подкаст, където си каня млади и успешни за възрастта си хора. Аз изглежда малко странно в момента, с нова коса съм, с нова прическа, червенушка, Ариел, обаче това е за коледните празници, понеже предстоят малко в коледен дух е цялото нещо. Тук отстрани имаме ленчета в интериора, така че насладете се, потопете се в една коледна атмосфера с моята нова визия. Днес на гости ми е милионер, който е постигнал първия милион на 22 годишна възраст. Ще ви дадем точни и ясни съвети как може да го постигнете и вие. Няма да са просто общи приказки, не харчи, спестявай, заделяй, а ще са точни и ясни практични съвети, които да ползвате. Ще си поговорим за това как го е постигнал, какви качества са били необходими, как да си намериш работа като тийнейджър, как да печелиш докато учиш, какво е да си добър търговец в живота, но и в любовта и какво да спреш да правиш, като ще ви дадем и съвети за някои книги, които ще ви е полезно да прочетете. Днес на гости ми е Георги Детелинов, който ще ни разкаже за всичко това. Здрасти, добре дошъл в моето студио и ти благодаря, че си тук, че си мой гост. Здрасти, нали? Благодаря ти за поканата. И аз ти благодаря и с теб ще си поговорим за едни много интересни неща, които мен ме вълнуват и вярвам, че ще помогна на много хора. Да започна с това как реших ти да си мой гост, може би да кажа на хората, че ми попадна едно видео в YouTube, в което видях, че ти на 22 години си станал милионер. В активи, да. Какво? В активи. В активи, да. И бях като вау, това как ще се случи, как става така, защото нали, ти споделих, като си говорихме по-рано, че аз съм ги минала тези етапи и искам на еди колко си години да имам еди колко си средства. И така съм си го мислила, обаче ти си го направил. Вероятно и много хора си мислят това нещо. Ще ни разкажеш сега, надявам се, как се случи това нещо и първият ми въпрос може би е как се почувства, когато разбра. Не мога да кажа, че съм изпитал кой знае какво. Защото аз по принцип си бях поставил цел още когато бях на 19 години. Бях постигнал определени финансови резултати, не бяха стигнали до милион, но бях си поставил цел на 20 да го постигна. И на 20 не успях и стигнах някъде до половин милион по така моите изчисления тогава. И тази цел някакси тя остана за мен като цел, но без някакъв конкретен крайен срок. И след време просто седнах да изчисля докъде съм стигнал. Да. И тогава го разбрах, но не мога да кажа, че кой знае какво се е променило, защото има различни начини човек да натрупа богатство. И специално начинът, по който аз тогава инвестирах, беше такъв, че инвестирах в доста неща, които имаха голямо развитие, но не носеха задължително някакви големи месечни доходи. По-скоро представи си, ако си вкарал пари в един имот и стойността му просто много расте, без той да ти носи някакви големи наеми. Mm-hmm. Ти си на хартия, нали, имаш богатство, но докато не продадеш самите активи, ти не можеш да се възползваш от това богатство. Така че не мога да кажа, че съм се почувствал по кой знае какъв начин или че начинът ми на живот много се е променил. Това са просто едни цифри, така да го кажем, които могат да ти погалят самочувствието. Да. И мога да кажа, че от тогава до сега много повече гледам какъв е начинът, по който живея и какво ми е ежедневието, а не толкова цифрите като някаква абсолютна стойност. Ще успея. Толкова идеи ти идват. Да замина, да отида в Америка. За нещата, които ни изграждат като хора. Основа на щастието. То е много по-различно и е станало така натурално и с време, защото някакси не си спечелил 1 милион от лотарията и да си в някакъв супер големия транс от това нещо. Хора, знаете ли какво? Изведнъж ми дойдоха тия средства, нали, вече черпиш родата и така всичко. Но просто е станало с труд, с постоянство във времето. Ти каза, че още от... Я кажи всъщност с какво се занимаваш най-вече? Започнем от там. Ще почна по-назад във времето, за да има някакъв контекст за зрителите. Още когато бях на 15 години, исках да се занимавам с бизнес. Нали, като много млади момчета. Исках да правя нещо различно, да не съм наемен работник
и исках да се занимавам с бизнес. Обаче то бизнесът е едно много широко поле, така, много обширно понятие. И това, към което ме насочи мой познат, който така знаех, че има знанията и уменията да прави бизнес и резултатите, съответно финансовите. Той ме насочи да се занимавам с продажби в неговата фирма и аз започнах да продавам финансови продукти, застраховки, инвестиции, пенсионни планове. Като съответно тогава клиентите не знаеха, че съм на 15, аз се обличах с костюм, изглеждах по-голям и след срещите ми с клиенти отивах на училище. Да, бе. Да. И смятай. Имах късмета да попадна на място, което приема един хлапак на 15 години, да го вземе, да го обучава и да му даде знания, свързани с финанси, с продажби. Тоест, да се той ти развие е в тази дал сфера. много добра основа за това нещо. Много, Директно аз съм много благодарен, да. отиваш и имаш ноу-хау за нещата, как стават и с финансите, още на 15 години. Вау, а какво казваха са учениците ти? Как се чувстваш вече в среда, в която ти си толкова напред, вече си в бизнеса, вече се променя и обстановката ти. Ти си малко такъв в двата свята, после отивам на училище. Аз се бях надул, че съм голямата работа. И те се дразнаха. Но си спомням, че още в основното училище, когато преди да кандидатстваме за гимназия, 7-ми клас бях, когато се оглеждах около себе си и си казвах, тези хора, които са около мен, ние не мислим за едни и същи неща. Аз искам да постигам нещо по-голямо, искам да градя, не искам да седя в училище и да тъпча на едно място по програма, която ми е предварително зададена. И си спомням, че още 7-ми клас си казах, мале, само да дойде гимназията, там нещата ще са различни, хората ще говоря с по-големи хора от мен, нали, защото аз съм 8-ми клас, ще има хора от 8 до 12, с които ще мога да си говоря, нещо да правим. Оказа се, че в гимназията простотията беше на още по-високо ниво. Да. И там буквално. просто беше увеличено така нивото на глупости, които се вършеха. И да, имаше голяма разлика между моето мислене и мисленето на съучениците ми. Дразнаха се някои от тях, особено като ме видяха, нали, с костюма. Той сега за какъв се е помислил, идва тук на училище с костюм. И ходиш ли на училище с костюм? В дните, в които имах срещи, да. Аз не винаги успявах да си уредя срещи, защото аз звънях на непознати хора, за да им предлагам, да кажем, пенсионни планове. И, да кажем, 2 дни в седмицата съм бил с костюм. Да. Отивам на 1-2 срещи и после влизам в училището. Смятай. Сватбаря. Така ли ти казваха? Да, някои хора, да. Подиграваха ли ти се наистина за това нещо? Имаше, спомням си, едно момче Криско, който той ми казваше, абе, Геш, ти единия ден ходиш като сватбар, другия ден ходиш като кошар. А той беше облечен такъв смъкнат с едни свичери, едни провиснали дънки и аз му казвам, бе, Криско, ти всеки ден си като кошар. Аз поне 2 дни в седмицата ходя добре облечен. И да, имаше, ама аз бях малко конска паци. Да. Имал съм си така увереността и самочувствието, че като си правя моите неща... Не те интересува какво казват другите. Ами да, защото сега това е, нали, чуя се някакво сравнение да дам, но аз да речем не играя компютърни игри. И сега ако се подигравам Не играеш? Не, това играл е съм. Доста, да. Но давам ти пример. Ако тръгна да се подигравам на някого за това как играе компютърна игра, какво точно прави в компютърната игра, примерно как си облякал героя или какво оръжие си е взел, аз нямам никакъв авторитет в тази сфера. Той трябва ли да взема моето мнение предвид? Не, той трябва да си играе видеоиграта. И аз си играех моята игра на живота и на бизнеса, защото знаех, че моите учениците нямат изобщо знанията, за да ми се подиграват, или ако ми се подиграват, то просто не е валидна тяхната подигравка. Да. То буквално като идва от устата на някой, който ти смяташ, че не е това, което ти искаш да си, няма смисъл да го приемаш. А добре, според теб това загуба на време ли са тези игри, които, нали, защото много момчета просто седят в тях и си цъкат и това им е целият свят до една възраст. Даже и до доста възрастни, просто това им е едно 60% даже от времето. Ами, според мен става проблем, когато е зависимост. Аз съм играл видеоигри, но като дете. Може би там от 14-15 годишен нататък. Ма такъв геймър не си бил? Не съм бил геймър. Играех игри с коли и в един момент реших, че е много по-добре да бачкам, да изкарам пари, да си купя някаква яка кола и да си карам в истинския живот. Отколкото на екранче. Ами да речем, като деца сме играли GTA, какво представляваше GTA? Изпълняваш мисии, щъкаш из града, изкарваш пари, нали, имаш някаква цел в играта и интересното е това да изпълниш мисиите, да има някаква трудност и да я преодолееш.
разликата е, че във видеоиграта нещата се случват много по-бързо и доста по-често получаваш допамин, докато в живота много често получаваш така ретници от живота, получаваш трудности, шамарчета, победите идват по-бавно, но за да си един функционален, възрастен, нали, индивид, който да може да живее в истинския свят, ти трябва да се научиш, че има резултати, които ще дойдат бавно. Няма да стане. Тоест трябва търпение. Да. Така че според мен видеоигрите си имат много положителни страни и със сигурност на мен, ето, например, за шофирането, доста от нещата са ми помогнали. Като също така. За английски, да. Да, помагат, но да не се прекалява. Не трябва да е зависимо. Съвета ми, ако някой си мисли, че може би при него това е проблем, нека да пробва да спре да играе видеоигри и да видим дали ще има. Това е бягство, според мен, ако почне да стане зависимост. И това е едно от нещата, които хората бягат, включително алкохола, цигарите, дискотеките. Това са точно неща, които някакси бягаш от реалността, която може би не ти харесва и затова си там. И по някакъв начин влизаш в един друг свят. Вече има и наркотични вещества и така нататък. И исках това също да го обсъдим, че може би ако искаш да си успешен и да правиш нещо с живота си така, да е смислено, да е стойностно, това много ти пречи. И може би ако трябва да си говорим, просто не е окей да се случва. Примерно, защото има някои хора всяка седмица пият и то, примерно, отиваш на дискотека и пръскаш 300 лева по алкохол, по вход, по коктейли, по... Ако си мъж даже... Да, айде, аз съм жена и мен ме черпят, обаче мъжете отиват и изливат всичко. Ако се чудите какво да подарите на ваш близък приятел, познат или човек, на който държите и нямате никакви идеи, най-хубавото нещо е да подарите просто преживяване от Макарон БГ. Там може да намерите всякакви преживявания, може да се качите на офроуд с електрически кросови мотори или да си подарите един прекрасен масаж. Малко удоволствие просто. Така че може да използвате моят промокод и да зарадвате вашия близък. Сега, успеха зависи как го измерваш, но това са ни неща по пътя към успеха, които наистина могат да те забавят много или могат тотално да ти попречат да постигнеш успех. Аз лично имал съм период, в който съм пушил трева. Това беше пак период в гимназията, но преди да започна да работя сериозно. И главно заради какво? Главно заради скука. Може би това е един от най-големите проблеми в днешно време на младежите. Скуката. Защото скуката ражда простотията. Скуката е майка на простотията. И оттам идват всичките напивания, всичките залитания по наркотици. Неща, които под една или друга форма всеки минава през тях. Но идва момент, в който ти трябва да кажеш, окей, това помага ли ми или ми пречи. И аз, това, което забелязах специално от тревата, беше, че бързото ми мислене бях почнал да го позагубвам. Имам предвид, особено неща свързани с изчисления. Аз преди бях отличник по математика, преди да почна да пуша трева. Имах 98 от 100 точки на матурата по математика и то даже последните 2 точки не ми ги бяха дали, не защото имах нещо грешно, а на едната задача трябва да намеря повече от едно решение. Аз бях намерил едно и си бях предал матурата. И това ми мислене и тия ми способности, аз бях почнал малко по малко, пушейки трева, да ги губя и може би между 13 и 15-16 съм пушил трева. Не супер често, но съм го правил. И оттам нататък реших, окей, аз искам да се занимавам с бизнес. Специално в нещата, които аз правих, ми трябваше да мисля бързо. Защото аз водех разговори с клиенти. Клиентите ти дават възражения. Ти трябва бързо да можеш да помислиш, да се поставиш на място на твоя клиент. Той какво иска, как да му представиш твоя продукт по начин, по който на него да му хареса. И цялото това нещо са много фактори, които ти бързо трябва да вземеш предвид. И да, в един момент реших, че няма смисъл това да го правя, а и вече средата ми беше много различна. Да. Хората, които ходеха много по купони, аз нямах и това време. Да. Защото то реално ти отиваш една вечер, напиваш се, на следващия ден се чувстваш толкова зле и губиш още един ден, не си се наспал, пречи ти на
продуктивността. Да, не мога да говоря. Но да, и аз съм ги правила тези неща, затова мога да говоря и от опит. Излизала съм не супер често, но да, правила съм го така от време на време няколко пъти в месеца, когато даже един-два пъти, да кажем, когато съм се събирала с приятелки. Но знам това чувство колко е неприятно и затова вече отдавна, всъщност от няколко години дори не ходя, дори не излизам, даже може да съм станала скучна за някои хора, но да, не излизам по дискотеки, може би след 10 часа даже не ми се излиза от нас, буквално. Наскоро даже имам рождени дни на приятели, такива неща и съм на ръба просто да не отида, просто защото е много късно и знам, че няма да си наспя, знам, че ще се пие. Да. И просто не искам. Аз специално за алкохол и за такива неща и за наркотици и други. Ако броим тревата за наркотик, не съм залетал. Дори не си спомням така да съм се напивал, както се напиват хората. Добре, а какво могат да правят? Как да прекарват това време пълноценно? С теб си говорихме за различни тип сайт хъсълс, докато ходят на училище, все пак да се занимават с някакви неща, дори да развиват някакво умение, което дори в момента да не им донесе някакъв приход за в бъдеще. Да, има много неща, които учениците и тинейджерите могат да правят в свободното си време, които са много по-смислени от повечето им дейности в момента. Ние с теб си говорихме за това, че повечето хора се разхождат така в ежедневието си, мислейки си само за своите проблеми. Да. И не спират да се огледат какви са проблемите на другите, които дори един тинейджър понякога може да разреши. Как може да ги разреши? Ами най-просто казано, имаш ръце. С тия ръце ти можеш да правиш много неща. И един тинейджър, който иска да започне да изкарва пари, може да се огледа какви са, да кажем в неговия квартал, какви са проблемите, които той може да разреши. Има ли някой, който има нужда, да кажем, от косене на градината? Има ли някой, който има нужда от това някой да събира дори таксите за входа, каквото и да е? Да се научат да поемат някакви отговорности, дори на микрониво, нали, в своя квартал, в своята общност там, където са, дали могат да предложат нещо, с което да решат някакъв проблем на хората, да им спестят време, да им спестят усилия и по този начин да започнат да работят и да изкарват пари. И веднъж след като започнат, те ще видят, че процесът е също толкова зарибяващ, колкото видеоигра. Защото, ето да кажем, че виждам, че в квартала ми има много хора с хубави коли, които обаче са много заети и няма такова време да ги мият. Има ли как аз да измисля как да мия колите на тия хора? Това е някакъв съвсем прост пример. И започвайки аз да мия колите на тия хора, те започват. В началото може да го правя дори безплатно, за да се науча как да го правя. Защото все пак може нещо да объркам, нали, в тая дейност. Започвам да мия колите и виждам, че тия хора имат някакъв следващ проблем. Примерно виждам, че много са заети, няма кой да взима децата им от детска градина. И аз имам някоя приятелка съученичка и казвам, искаш ли да предложим да се грижиш ти да си дете гледачка, примерно, да взимаш децата на този човек от детска градина, да ви запозная. Има 1000 варианта. Просто трябва да, нали, младите да се огледат и да не си мислят, че времето им след училище е само за забавление и за това да си напишат домашните, а времето може да бъде използвано за развитие, може да бъде използвано за това да развиват някакъв бизнес. Окей, да кажем, ние сега използвахме примери за излизане извън вкъщи. Има хора, които пък не обичат толкова да излизат от вкъщи. Да, някои хора са даже и по-интровертни, примерно, и не говорят, не обичат и много да общуват с останалите. Ами, аз ти давам пример. Имам мой приятел, който още на 18 години беше, когато беше развил TikTok агенция, в която му носеше месечно по 5000 лева чиста печалба. Какво правеше? Той говореше с различни бизнеси, предлагаше им да им снима и да им обработва TikTok видеа. И на база на тези видеа те си увеличаваха продажбите. И сега ти, ако си увеличиш този месец продажбите с 20 000 лева, ще си склонна да дадеш на това момче 1000 лева да ти направи видеята. Тоест той имал някакво умение, което е обработка. Конкретните му умения бяха за снимане, обработка, слага субтитри, знае как да го направи динамично и интересно, знае как да ти грабне вниманието и това го прилага за различните бизнеси. А как намира хората? Той откъде знае как да звънне, на кои номера да звънне? Хитър е, просто сяда с тебе, говори си, той тръгва да кажем, окей, кого познавам? Познавам мен и мен почва да ме разпитва. И познаваш ли такива бизнеси? И аз сещам окей, познавам този ресторант,
Окей, мога да ви запозная. Или познавам, той работеше с оптики, работеше с магазин за такива домашни любимци, където предлагат храни, има някои, които правят палачинки. Всякакви бизнеси му се доверяват той да им направи видеята и съответно нали, той си развива тази дейност. Но може да са 1000 неща, може да е обработка, да кажем, на креативи, да се научат да работят с Photoshop. Да правят, има различни креативи за реклами или за публикации, да се научат как се пишат публикации. Ако не искат да излизат от вкъщи, просто да се научат да пишат добре, да научат копирайтинга като умение, защото това е супер ценно умение. Да, много важно. Дори аз бих се нуждала такъв човек, който е много добър копирайтер, защото аз имам постове за всяко нещо, което качвам в социалните мрежи, си има описание, има текст. Да. Така че дори на мен, да, би ми било полезно. Има хора, които наистина много се нуждаят. Пък и повечето неща, които ти спомена, не е нужно даже да плащаш някакви курсове и да инвестираш супер много. Има толкова много уроци в YouTube, които са напълно безплатни. Може да научиш Photoshop, може да научиш как се обработва, може да научиш, щеш и на пиано да свириш, то всичко има. Абсолютно, да. Да почнеш да четеш книги по маркетинг, книги по копирайтинг. Наскоро бях на един курс, не знам, да, мисля, че ти казах, че бях на едно обучение. И хората ме питаха как беше обучението и те ме питат по такъв начин, че съдържанието струваше ли си парите. И аз това, което се опитах да им обясня е, че хора, занаят се краде. Аз не съм отишъл там на съдържанието. Аз съм отишъл за да видя къде съм в тяхната фония, как са ми продали това обучение, да видя самия процес на продажбата, да видя на това обучение какво друго ще ми продадат, защото те в рамките на 2 дни продадоха неща за над $500 000, вече следващи курсове и обучения, които бяха там, давайки стойност, нали, аз съдържанието си беше окей. Доволен съм от парите, които съм дал, но не съм отишъл главно заради това. Аз отидох заради хората, които ще срещна и да видя как им работи самата машина. Това е много добра стратегия и аз съм я правила, като отида на някой курс и после дори курса да е за различно нещо, аз знам така как мога да си направя мой курс, както ти ми крадеш идеите от бродкаст канала. И ти, понеже да говори за курсове, че могат безплатно, могат просто да наблюдават хора с успешни бизнеси или самите успешни бизнеси какво публикуват, какви са им продажбените текстове, какви са им публикациите. Или фирми, които са направили някакъв много голям растеж за кратко време. Да видят на какво се дължи този растеж. Могат ли те да правят нещо, с което да допринасят, било то в социалните мрежи, Instagram, Facebook, YouTube, дали има някаква дейност, която те могат да вършат за някакъв бизнес, с който да помогнат на този бизнес да изкарва повече пари. И всеки собственик на бизнес, нали, казвам го като човек с бизнеси, всеки собственик на бизнес иска да си увеличи продажбите и ако има начин да го направи, някой да му каже да му свърши наготово така на тепсия, да му донесе клиентите, винаги би споделил печалата с този човек, който му ги е докарал. Да, естествено. За тези неща, които спомена, предполагам са нужни, то със сигурност са нужни определени качества да имаш като човек. И какви са тези качества и по-важно ли е да развиваме тях? Може да са търговски умения, да си комуникативен, да си социален, да си... Какви са качествата дори на теб, които са ти били необходими, за да постигнеш някакъв успех в това? Може би едно от най-важните качества е безкрайна находчивост и любопитство за това какво можеш ти да постигнеш и нали, тук вече екстровертност, интровертност, да, важно е да можеш да говориш с хора, важно е да го развиеш, но на първо място, дори ти да си интровертен, ако ти си находчив. Какво ще рече това? Да си находчив. Да си находчив означава... Ако трябва да го обясниш. Да си находчив означава да търсиш решения за това как да случиш нещата. Или ти да си причината. Ти да си причината, да не чакаш нещо друго да се случи, за да постигнеш твоя резултат. Тоест, не чакам да изгрее слънцето, за да изляза навън, или да спре да вали, за да изляза навън. Аз излизам навън и търся как да направя това, което искам да направя. Ясно, да, т.е. не си зависим от обстоятелствата, а си движиш напред към целта, която си задал. Да, давам ти пример. Наскоро бяхме в Родопите, карахме мотори, ние караме ендуро мотори, които винаги, когато си в гората с мотори, имаш ограничен ресурс, било то гориво или в нашия случай батерия, нашите мотори са електрически, имаш ограничена батерия, имаш ограничени инструменти, които носиш със себе си, нали, не можеш да си домъкнеш целия куфър с инструментите. Имаш ограничена храна и вода, т.е. ти трябва да се научиш с малък или ограничен брой ресурси да се справиш с ситуацията, която
Някой път е да направиш някакъв голям преход. И по време на тия 10 дни ни се случиха много неща. Имахме пътеки, по които стигаме, има паднали дървета, ние трябва да минаваме през тях. Стигаме до задънени улици. Предизвикателства, да. Да, пукахме гуми, изкривихме веригата на единия мотор. Това всъщност е това, което правиш за... Да, ще стигне и за това, ще разкажа и за моторите, но добре, понеже тръгнахме да говорим за качествата, находчивостта е това качество. Изкривила ти се веригата. Как да я оправиш, като си в гората, с минимално количество инструменти, използвайки мозъка си. И в случая опитвахме различни неща, различни инструменти. Накрая успяхме да поизправим и се прибрахме живи и здрави. Тогава някакси нямаш избор, защото трябва да се прибереш. А иначе, ако, да кажем, си вкъщи, всичко привидно е добре, то... Затова трябва да се поставяш в повече ситуации, в които да нямаш избор. Аз това направих, понеже се заговорихме за гимназията. Аз минах на самостоятелно обучение 11 и 12 клас. Напукна всички, които ми казваха не го прави, учителки, директори, семейство и така нататък. Аз минах на самостоятелно обучение и това беше пак едно изгаряне на мостовете зад мен и без да имам стъпка назад. Защото някакси заявяваш пред всички. Аз ще направя това и затова си заслужава да си махна в училище. И се отплати, нали? И се отплати. Но просто трябва да се поставят в повече такива ситуации. Да, от време на време ще се провалите. Да, от време на време ще си поставите някаква цел и няма да изпълните. И на мен ми се е случило. Но според мен трябва да се поставиш в ситуация, в която малко да ти пари на дъто и да има така едно куче, да те гони, за да можеш да бягаш по-бързо. Да ти е неудобно малко, да ти е некомфортно. Даже не малко, особено момчета, нали, ти каза, че по-малко момчета, повече момичета гледат, но особено момчета, ако искат да станат мъже, не е малко некомфортно, трябва много некомфортно да има, защото само така се израства. Между другото, като каза за мъжете и за жените, да, това голяма част от тези бизнес умения са, може би сега да няма разграничение между половете, но взимането на решения и така нататък е по-присъщо за мъжете. Но за търговията, за която си говорим и за това как да продаваш себе си, или всичко това е продажба, нали? Ти да се представиш добре пред клиента, за да му продадеш това, което правиш, каквото и да е, то с каквото и да си се захванал, ти трябва да му го продадеш. И това всъщност е доста трудно умение. И не само в работата, във всичко, в любовта даже. Даже за да си успешен в любовта е задължително да знаеш как да продаваш себе си. Да си добър търговец. Всички познаваме ниски мъже, които не са особено красиви, които обаче се продават добре и имат красива жена. Нали? Да. Тоест, и между другото, познавам и жени, които не са нищо особено, нали, над норма, тегло, така, обаче заради това, че имат самочувствие и знаят как да се продават. Пръскат, да, буквално. Така че търговските умения са нещо, което е must и за жените, и за мъжете. И дори жените в търговията имат някои предимства, особено ако продавате на мъже. Много можете да използвате егото на мъжа, така че да му продавате и той да се почувства, че ако не си купи, не е истински мъж. Как става това? Просто зависи, нали, какво му предлагаш, но добре, има много фактори. Примерно, знам, че много неща са... Има една книга, Любовта е сделка. Препоръчвам да я прочетете, много е хубава. И там се говори, че има много еднакви неща и в търговията, и в любовта. Когато трябва да продадеш нещо на първо място, трябва да познаеш много добре продукта. По същия начин трябва да познаваш много добре себе си. Какво обичаш. Трябва да знаеш какво предлагаш. Да, трябва да знаеш какво предлагаш. И според теб, трябва ли да обичаш продукта си, за да го продаваш? Трябва ли да го харесваш супер много? Тук за любовта или за бизнеса говоря? За двете? За любовта по-скоро да, защото се усеща, когато един човек знае кой е, знае какво може да предложи. В любовта, нали, много лесно се усеща. Когато става дума за продажба на продукт, според мен не е задължително да го обичаш, защото има неща, които заобичваш с времето. С това, когато се научиш да ги правиш по-добре. А продукта, важното е той да е полезен за клиента от среща и ти с чиста съвест да можеш да му го продадеш. Защото
аз имал продукти, от които съм се отказвал, защото съм виждал, че не мога да ги продам с чиста съвест да знам на 100%. Това ще бъде добре за теб, ако ти го купиш. Да. И за това е важно да си уверен, че продуктът е добър и е полезен и да си окей да продаваш ползата, защото ти винаги продаваш ползата от продукта. И оттам нататък дали си влюбен в този продукт, утре можеш да продаваш нещо друго, но въпросът е ти като търговец да си с чистата съвест, че даваш нещо добро на клиента. Да, вече в любовта наистина трябва да някакси да се обикнеш и То не само в любовта, ти като цяло трябва да се изградиш като човек, когато харесваш, защото ти живееш със себе си 24 цял часа. живот. Да. И ако да. не се харесваш, това е живееш в някакъв... Да, той не е толкова лесно, но да, трябва да се правят стъпки към това нещо. И специално, нали, ти ако говориш за мъжката аудитория, аз говоря за женската. Това, което казахме в началото за всичките тези намиране на неща, които да правиш, нали, пък за жените може да е пак детегледачка или може нещо. да е маникюристка, може да изкара курсове за мигли. В момента жените дават толкова много пари по неща свързани с външния вид, защото има все повече продукти, които се появяват от каквото се сечеш. Как да си избереш кое е твоето нещо? Не е нужно да избираш нещо, което цял живот да правиш. Просто започни с нещо, защото в днешно време светът е много динамичен. Най-вероятно след 10 години ще правиш нещо, което в момента някакви елементи от него не са измислени. Защото ето ти, ако си била дете на, да кажем, 10 години, не си представила, че сега ще имаш подкаст. Защото тогава не е имало YouTube в този му вид, или ти да си го представиш в този му вид, или ти виждаш, че днес правиш неща, които няма как да предвидиш. Въпросът е да тръгнеш по пътя, да взимаш уменията и тия умения ти после ще ги приложиш в нещо друго. Утре ще е някакъв друг продукт, някаква друга услуга. Ти като знаеш как да продаваш, знаеш как да маркетираш, във всеки бизнес ще го приложиш това. Тоест, независимо какво да правиш, това ще ти даде нужните умения, защото си в среда на бизнес, за да развиваш нещо твое си в бъдеще. Добре, ако говорим и за тези райони, където хората наистина дават големи суми на това, хората да им свършат някаква работа, в която те не могат да свършат. Има и друг плюс, според мен. Ти също си създаваш една такава различна обстановка. Нали, ако имаш досег до такъв заможен, богат човек, може би ще те научи на някои полезни неща, може би ще даде някои съвети, насоки. Самата среда е по-различна. Дори съм слушала хора, които съветват да ходиш в скъпите кафета, в скъпите заведения, в скъпите хотели, да усещаш. Това си говорихме, между другото, не знам, този подкаст върви на тема пари напоследък. Явно такъв е момента, но да се запознаваш с хора, които са... Защото къде иначе да ги намериш тези хора, тези контакти? Те са ти много важни, според мен, за изграждането на... По принцип, най-добрият начин да спечелиш един бизнес контакт е да покажеш, че вършиш добра работа. Да, може да се запознаете в някаква социална обстановка, на рожден ден, на кафе, на ресторант, в някой хотел. По някой път излизат такива контакти и е полезно. Сега си говорих наскоро с един човек и той каза, че много от моторите са му дошли, много от бизнес контактите. Той ми разказваше, че на времето се занимава с дограма и един от хората, които му е дал първата голяма поръчка с дограма, те са се запознали, просто карайки мотор, са се запознали, оттам, нали, му е дошъл този бизнес контакт. Има такива хора, които изникват, нали, запознанства във времето. На мен лично много от бизнес контактите ми са дошли просто от това, че съм звъннал на някой непознат, дал съм му предложение, той е проявил искрен интерес към това предложение, видяли сме се, обяснил съм му какво е и сме си стиснали ръцете. Ти каза, че си имал много нета, докато имаш да. То е задължително. Това е... Няма как. Трябва да прегориш манджата много пъти преди да ти се получи. Да. Имал съм случаи, в които звъня по 100-200 телефона звъня. Тогава си вадех хора от Mobile.bg, които продават определен тип коли. Вадя си номерата и ги звъня да им предлагам, нали, тогава инвестиции и такива неща. И съм имал много нета, защото особено аз тогава съм бил, да кажем, на 16 години. Не съм знал как да говоря с тях. Говоря съм много бързо по телефона. Не съм бил ясен в предложението си. И докато се научиш, получаваш много нета.
Да, обаче после пък става да. И ти си се научил, ти ми спомена как си записвал разговорите, си се чувал и си се анализирал. Да, като се чуеш какъв кретен си, докато говориш с тия хора и си казваш ми, то много ясно, той аз не бих купил от себе си. Ако дойде някой така да ми говори, той аз не бих купил. Да. И почваш да се анализираш. Има една друга книга, може би я знаеш, как да печелим приятели, да влияем на хората на Карнеги. Да. И точно от първите страници тогава пише, че този тип успешни хора, които умеят да говорят с другите, примерно сядат в неделя вечер или си имат специфичен час от седмицата, в който просто си анализират комуникацията през изминалата седмица, с всяка среща, дали приятелска или бизнес, и вадят заключения от това нещо. Да. Много голяма част от комуникацията при повечето хора е така, минава покрай тях, подминава ги. Те изобщо не забелязват реакциите на другия, не забелязват той какво може би си мисли, не забелязват микроизражения, нищо не забелязват. И после се чуят, този човек, що отказа да дойде с мен на море, или що отказа да излезе меди си къде, или защо не си купи от мен. Ами защото има неща, които той си мисли, ти не знаеш, че си ги мисли. И той няма ти ги каже. Нали? Ти трябва малко да четеш между редовете. А как успяваш да ги хванеш тези моменти? Защото може и дори да осъзнаваш, че има нещо нередно, как можеш да разбереш кое точно може да е нещото? Трябва да влагаш логика и анализ. И другото, което е, че ето да кажем неща свързани с езика на тялото. Начинът, по който мен ме учиха да чета книгите за езика на тялото, беше, четеш една глава, примерно жестове с ръцете, и една седмица наблюдаваш само жестовете на ръцете на хората. Нищо друго. Не прочиташ цялата книга да се опитваш да анализираш всичко, забелязваш само жестовете на ръцете. После забелязваш жестове с очите. После забелязваш, примерно, жестове с крака, кръстосване и така нататък. Така ме учиха мен да чета книгата. И в един момент... Чакай сега, моята позиция вече се чуя какво тия жестове. Да, то си има различни езици на тялото и всеки има значение говори... дали си мъж, дали си жена. Сега ти като си жена не можеш да станеш така като мен, да се разкарачиш, изглежда грозно. Да. Окей, ти позицията спокойно. Добре. И това, което бях тръгнал да ти казвам, е, че в един момент почваш да четеш в сноп нещата, не само за езика на тялото, започваш да си категоризираш хората. Сега това не е лошо да категоризираш хората и да поставяш етикети. В много подкаст се казва: не поставяй етикети на хората, не обобщавай, не генерализирай. Няма как да стане. Винаги хората, това е начин, по който сме оцеляли и е начин, по който сме еволюирали. Ние слагаме етикети и това е нещо нормално. И анализирайки дадена ситуация, ти трябва да видиш този човек в коя категория попада. Нали, знаем, че примерно има бизнес хора, има хора хипита, има хора, които са, има тинейджери, има родители, има сингъл хора. Всичко това влияе. Да. Бекграунда на един човек влияе върху това какво той си мисли в дадена ситуация, как той реагира на твоите предложения, и ти трябва в сноп да анализираш всичките тези неща. Има значение дали ще говоря с адвокат или ще говоря с някой фрилансър. Да. Добре, кои са били тези книги, които са ти така доста помогнали, които знаеш, че са... Най-вече ми е помогнал анализа и той е един безкрайен процес. Аз не мога да кажа, че съм стигнал някакво ниво, където да няма на къде да се уча, и аз продължавам да се уча, анализирам много ситуации, все още получавам откази. Най-вече анализа на ситуациите. Има книги, които могат да Обаче много хора има и такъв overthink момент, където то има някаква тънка граница между това супер много да премисляш дадена ситуация и реално понякога да я просто анализираш. Питам. Понякога сядам с човек и казвам: виж, сделка няма да има, аз това го знам. Много ще ми помогне, ако ми кажеш на 100% искрената ти откровена причина да не купиш. Аха. И наистина ли хората са честни в това? Има хора, които след като им кажеш: окей, няма да има сделка, няма напрежение, има хора, които ти казват. Казват: примерно имам хареса ми това, което предлагаш, обаче имам един приятел и ще отида, ще си купя от него. Така ли? Да. Тоест, да, то не... Той си го е знаел. В следващата, в предишен разговор на него му е неудобно това да ти го каже, защото звучи тъпо. Нали, ти не си поискал такава искреност от него, и хората, за да са учтиви, някой път премълчават много неща. Да. Само да запазим добрия тон. Добре, кои са...
Какво прави добрият търговец добър, наистина? Мгм. Кои са нещата, които... Много са факторите. Тя търговската професия е такава, че изисква много неща от теб. Ако говорим на ниво среща с клиент, са комуникационните умения, възможността да се поставиш в обувките на другия. Това да говориш разбираемо за другата страна. Тук не говоря да ти е супер правилен езика и да говориш книжовно, въпреки че и това помага, но говоря да говориш на езика на твоя слушател. Ние с тебе си говорихме каква е аудиторията ни, за да знам аз сега говоря ли на деца, говоря ли на възрастни, говоря ли на мъже, говоря ли на жени. Ти самата знаеш. В съблекалнята говорим по един начин, примерно в съблекалнята на фитнеса си говорим по един начин, като отидем на бизнес събития си говорим по друг начин. Да. И когато говорим, нали, с клиента, трябва да знаем с кого си говорим. И... Има едно друго правило, което съм чувала, че трябва да не дадеш на клиента много време за размисъл. Тоест ти, ако почти си го навил и знаеш, че той е почти готов за да сключите сделката, така нататък, и той ти каже, нали, айде ще го помисля, айде утре другата седмица, или не знам си какво си, това е почти... Добрият търговец взима решението вместо клиента. Така ли? Добрият търговец помага на клиента да вземе това решение, което вече търговецът е взел. Това е, давам ти пример, влизаш в ресторанта, наскоро ходих в един ресторант и човека като ни посрещна, заповядайте сега какво ще ядете, аз ще ти кажа какво ще ядеш, обичаш ли примерно месо, имаме уникална така, за теб е една, за теб искаш ли. Той вече го беше решил. И аз се чувствам супер комфортно в тази ситуация, защото кой познава най-добре менюто? Той си познава най-добре менюто. Да, задал ми един-два уточняващи въпроса, обичаш ли примерно месо, казал съм му да, той вече го е решил. И добрият търговец наистина помага на клиента да вземе това решение, някой път го взима вместо него. Това е добро. Честно казвам, макар че рядко ми се случва някой така да отида на ресторант. Не, тъй като цяло добрите търговци са рядко. Ти считаш ли се за добър? Считам се, но има много по-добри от мен. Добре, ама дай да си поговорим сега за твоят бизнес и как... Вече си го разказал от тази история, ще сложа линк долу в описанието, може би на другите подкасти, в които говориш надълго и на широко от началото, от нулата до 1 милион. Но разкажи ни все пак накратко как се случват нещата при теб. След като се занимавах вече 8-9 години с финанси, паралелно с това аз бях стартирал един малък бизнес, просто е така за експеримента. Исках да отдавам велосипеди под наем на едно конкретно туристическо място, което тогава по време на пандемията, ти си спомняш какво се случи с туризма. Да. Просто всичко беше леш от към туризъм, туристи нямаше. И аз започвам да си задавам въпроса, добре, тия хора сега седят заключени вкъщи. Колко време ще издържат заключени вкъщи? 1 месец, 2 месеца, 3 месеца. Те в един момент изперкват, искат някъде да отидат на свобода, да отидат на природа. И тогава започвам да търся електрически колела, с които хора, които дори не са толкова добре физически подготвени. Заседяли са пред компютрите, работили са хоум офис, да могат да дойдат, хем да им е достатъчно лесно, да въртят педали и да си получат изживяването. И тогава пък попаднах от електрически колела, попаднах на ние електрически мотори, които не изискваха никакво въртене. Аз си казвам, супер, хората са мързеливи, и на тях ще им хареса това. Обаче не бях сигурен. И взех един мотор да тествам и наистина се оказа, че хората много го харесват. Това беше септември 2020, когато пика на COVID туризма. На короната. Да. И той пика беше по-рано, ама някакси туризма вече беше толкова умрял септември месец, защото хем е края на сезона, хем е... Вълната почваше, Да, вече се подготвяха за следваща вълна. И аз реших, че за до година, вече за пролета, ще взема още мотори, подготвих се, взех 10 мотора и така започнах да го развивам бизнеса на тази локация. Потръгна сравнително добре, все по-добре, с всяка следваща година. В един момент се появиха хора, които идват от другия край на България и казват, знаеш, че ще е готино и там да сложим мотори. И аз реших да го развия като франчайз бизнес. Франчайза, за хората, които не знаят, е бизнес модел, в който много бизнеси работят под едно общо име. Такива са McDonald's, KFC, Subway,
Практикер, Lidl, нали, да не правим реклама на Супербол бизнеси, но Да ни спонсорират, ако обичат. да се обадят. Но това е един бизнес модел, в който ти даваш възможност на друг човек да развива твой клон, да развива свой клон на твоя бизнес. И аз реших да започна да го развивам така. В момента сме 12 обекта и услугата, която предлагаме е офроуд турове с тези електрически мотори. Не изискваме книжка, не изискваме предишен опит. Всеки, който може да пази баланс да кара колело, може да дойде и да кара мотор и са доста лесни за каране. А ти каза, че в началото си използвал парите на други хора, за да го развиеш това нещо и за да потръгнеш, защото това си е инвестиция. Реално. Да, аз начинът, по който инвестирах допреди това беше, че взимах заеми, инвестиционни заеми, с които от обикновени хора като мен и теб, с които да инвестирам и купувах определени активи. И в този момент, когато стартирах бизнеса с моторите, не исках да продавам другите активи, за да стартирам бизнеса. Реших, че ще го направя просто с още един такъв заем, който впоследствие аз го върнах и така го развих, нали, взимайки едни пари на заем, но това са историите на много бизнеси. Много бизнеси са стартирали по този начин, когато нямаш капитал. Аз дори първия мотор, понеже не си бях предвидил пари да взема първия мотор, обадих се на човека и го питах, искаш ли да ми го дадеш и да си делим наема? Защото той имаше мотора, аз имах място, където да го давам под наем. Аха. И това е пак тип находчивост, търсиш решение. Хората казват, че бизнес се прави с пари. Така е, съгласен съм, бизнес се прави с пари. Ама пари има на много места. Да. Не е нужно да си роден с пари, за да правиш бизнес. Има хора, които се интересуват къде могат да си инвестират парите и биха били готови да рискуват да ти дадат някаква част от спестяванията си, да видят как ще се справиш. Съответно, ако ти се справиш добре на тях, това ще им донесе ползи. Ако те нямат този приятел, как да си го осигурят това нещо? Ами, ако трябва да звънят на непознати хора, да отидат да се запознаят с някого, да ходят по събития, да драпат, да бутат. Няма ли си някакви такива онлайн платформи за това нещо? Ами аз дори по принцип съм мислил да правя курс, който е за набиране на капитал. Защото има много хора, които искат да стартират бизнес, обаче не знаят как да си намерят финансиране. Да. По принцип, най-добре е да намерят хора, които имат спестявания, които не им носят никаква полза и да предложат някаква малка част от тези спестявания, те да ги инвестират в техния бизнес. Да кажем, трябват ми 20 000 лева за да стартирам някакъв бизнес, знам, че някой има 100 000 лева в банката, не му носят никаква лихва. И мога да му предложа и да му кажа, виж, рисковете са такива и такива, това ми е бизнес плана, правил съм го или не съм го правил до сега, очаквам такива резултати, това ми е песимистичен сценарий, това ми е оптимистичен сценарий, мога да ти предложа тия условия. Да, ако искаш. И от 20 човека, с които ще говориш, може пък да има един луд, който да се съгласи. Но ако говориш с 0, няма да има нито един, който да се съгласи. Скоро ми попадна една такава сентенция, че този, който търси милиони, рядко ги намира. Ама той, дет не ги търси, никога не ги намира. Тъй, че увеличаваш си шансовете с всеки следващ човек, с кого да говориш. Да. И няма такова нещо, като не познавам такива хора. Защото ти не знаеш човека, който ти е в списъка с контакти в телефона, колко пари има. Ти не си го питал. И какво отиваш и го питаш колко пари имаш? Не колко пари имаш, но имаш ли свободни толкова пари, които да инвестираме в този бизнес? Ма как така, примерно, отиваш на събитие и се срещаш с нови хора? Събитие. Не ти говоря да отидеш на събитие и директно да правиш предложение на хората. Говоря ти, че всеки един има списък с контакти в телефона си, които не е прозвънявал от 100 години, не знае изобщо тия хора какво правят. Да им звъне да се поинтересува как вървят нещата при тях. Може да се окаже, че пък при някого вървят добре. Ама ако си на 16, примерно, едва ли имаш някакъв списък с някакви неща, които са... Когато си на 16, можеш да почнеш от най-топлите ти контакти, които са семейството. Да. Може да видиш, окей, майка ти, баща ти не могат да ти дадат, добре, имаш ли някоя леля, някой войчо, някой, който да ти помогне. Да, инвестираш. Да, защото живота е една такава игра, която тя не е честна игра в смисъла да е всички да имаме равен старт. Ще има хора, които ще се възползват от това, че семейството им може да им даде пари и ще градят върху това. Ти можеш да седиш и да мрънкаш това, че вашите не са ти дали някакъв старт, не са ти дали пари, или можеш да видиш кое е най-доброто, което мога да използвам от ресурсите, така, примерно да го кажем на моите близки, да им предложа нещо. И ето същия този мой познат, който ти казах за TikTok агенцията, той беше стартирал, понеже преди това нещо друго правеше, свързано с продажби на едни гривни.
и беше взел от леля си 5000 лева назаем. Да го направи. Смятай. Ама направил го е, довел е нещата до печалба, върнал е парите на леля си и сега тя му има доверие. Нали? Щом ги е върнал, да, всичко е наред, Да. аз бях гледала. Ама ти като си взел и пари назаем, се чувстваш отговорен към тия хора. И дори е по-вероятно да успееш. И другото, което е, че като имаш инвеститори в твоя бизнес, тия инвеститори и те малко или много ти рекламират бизнес, защото и те искат да успееш. Да, все пак са техни парите. Да. Имаше една такава ситуация за Юли Тонке, мисля, че нещо беше споменал, че е имал някакво момче на негово събитие и той е искал много да бъде част от, нали, да се докосне до знанията му, до умението му и така нататък. Не съм сигурна, че пресъздавам историята правилно, но нещо такова беше. И то момчето след събитието се е научил там да обработва, да прави някакви неща, да демонстрира умения. Беше направил цял клип от самото събитие. Абсолютно всичко беше сътворил и му го беше предложил на него. Той, нали, халхабер си е нямал преди това за тази работа, за да може просто да се докосне до този човек, за да имат контакта и вече да осъществят някакви неща заедно за бъдеще. Така че това пак е предприемаческа мисъл. А ти в твоето семейство имало ли е такива хора, които са ти помогнали с това нещо или ти си... Ами в началото, когато започвах, понеже този мой познат с фирмата, за която ти казах, където ме прие да се обучавам, всъщност той е познат на майка ми и на войчо ми. И те реално ме бяха запознали с него, така че от тази гледна точка те ме подкрепяха, защото знаеха, че отивам на добро място, където могат да ме научат на нещо. Не бяха много окей с това да напусна училище. Но във времето, постигайки резултати, дори са ме слушали са ме за места, на които съм казвал, инвестирайте тук, инвестирайте там. Така че не съм разчитал на това. Продажбите, които съм правил, някой да си помисли, че всичките продажби, които съм правил, са на хора от семейството ми. Абсурдно, нали? Да кажем, това са 1-2% от всичките продажби, които съм направил. Но по принцип семейството много повече вярва и те подкрепя, когато покажеш някакви резултати. Да. Колкото и да те обичат, по-добре е да дадеш нещо на среща като постижение. Да, вярно е това. Все пак да си знаят, че добре се справили и те. По-специално за бизнес частта ти вече изградил това. Какви са ти плановете за бъдещето? Какво искаш от тук нататък? Какви са бъдещите ми творчески планове? Какви са бъдещите ти творчески планове? Защото понякога това, което си постигнал, то не се знае. Може... Понякога е по-важно също си да го задържиш. Дали ще се умееш да го задържиш това нещо. Дори да постигнеш някакъв успех, да спечелиш някаква сума, да ги изкараш, т.е. тези пари, после трябва да знаеш как да... Да, аз знам, че във всеки един момент, чел съм достатъчно биографии, за да знам, че ето и Стив Джобс имал всичко и в един момент взели са му компанията и те останал не на улицата, но останал без нищо. Така че знам, че във всеки един момент мога да загубя всичко. И да, бъдещите ми планове са на първо място да разрасна Electric Extreme, това е бизнеса ми с моторите. Искам да станем поне 40 обекта в цяла България. В момента сме 12, искам да станем 40, което означава да помогна на достатъчно предприемачи да стартират такъв бизнес, да е финансово изгоден за тях и да направим реклама на цялото нещо, така че да дойдат. Да кажем, ако сме 40, поне 40 000 клиента годишно да идват да карат от България и от чужбина. Това ми е целта, свързана с Electric Extreme. И също така захващам и други бизнес начинания, понеже бизнесът ми с моторите е сравнително сезонен, да кажем 6-7 месеца в годината. И в момента експериментирам с едни зали, които са с коли с дистанционно управление. Така че правим... Те са зали за развлечения, където да могат да дойдат хората и да правят нещо истинско, било то деца, родители. Как си поставяш тия цели? Смарт. Не мога да кажа, че имам някакъв супер изчистен процес и да дам съвет как да си поставя целите, но обикновено гледам да са по-големи от това, което ми се струва комфортно и... Мислиш голямо. Обикновено гледам да си поставя цел, която не вярвам, че ще изпълня. Така ли? Да. И имало ли си такива, които не си вярвал и са се случили?
Ами да, тръгвал съм, ето да кажем тази цел, която си я бях поставил с милиона. Направо не виждах как ще стане, но като си я поставих за цел, започнах вече да смятам, да видя тук какви примерно обороти трябва да направя, това колко трябва да продавам, колко клиенти ми трябват, колко обаждания трябва да правя и малко по малко разнищваш. Така, На стъпчици си На ги стъпчици, правиш да. за месец, колко точно трябва да си ги... Ами да кажем, някой човек си поставя за цел да си купи жилище. Добре, а ако си поставиш за цел да си купиш 10 имота, дали пък няма по-бързо да стигнеш до тая първата цел с един имот? Защото има много хора, които има за цел в живота да си купят жилище. Да. Добре, ако си поставят за цел да си купят 10 жилища, не за да живеят в тях, Аха. просто да имат 10 имота. Вече почваш да мислиш различно. Почваш да Да. мислиш като инвеститор. И тогава едно жилище вече ти се струва лесно. Фасулска работа, да. И вече като си поставиш пак цел за 100, си кажа, то 10 било лесно. Аз сега 100 как ще ги купя, нали? Да, той си поставяш целта, която е над тая, която искаш, за да Да. може да достигнеш нея. Да, тук Грант Кардон има една много хубава книга, правилото по 10, да си поставяш 10 пъти по-високи цели от... Каквито са ти сегашните, увеличаваш ги 10 пъти. Ти за 10 милиона ли си постави? Не, за повече. За повече? За 100? Няма да казвам. Няма така. Да. Ей. Ами, това между другото има доста смисъл. Но така, не ти ли е твърде далече? Не го ли усещаш като нещо напълно невъзможно? Не ти Няма, ли буташ като Сизиф, буташ камъка нагоре. Просто приемаш, че това си е твоя път. си драпаш. А добре, какво става? Как я държиш тази воля? Примерно, ако целта отнема доста време, как през цялото време си мотивиран? Може би не е мотивация думата, но как ставаш и продължаваш? И специално за бизнеса ти, тръгвайки по този път, поемаш ангажименти към толкова много хора, поемаш ангажименти към инвеститори, към служители, към клиенти. И ти нямаш кой знае какъв избор, нали? То не е, примерно, имам бизнес за 1 милион и днеска не ми се работи, затова днеска няма да работи и бизнеса ми ще спадне примерно на 990 хиляди. То не работи така системата, просто ти или си постоянно в нещата, които правиш, си обслужваш клиентите и се грижиш за персонала и изплащаш пари на инвеститорите ти. Нали, няма го този елемент, специално в бизнеса, когато си поставяш цели, нямаш този елемент стъпка назад, нали, по този начин. Може би ако си поставил, да кажем, някаква спортна цел или си атлет, тогава може да има някакъв път назад, защото някак си го правиш заради себе си, ама специално в бизнеса поемаш ангажименти към много хора, така че това те държи, поне мен ме държи мотивиран. Да, т.е. трябва да се обвържеш с някакви неща, които да те държат отговорен. Ако това е, защото понякога целите може да са по-малки, да кажем, искаш да ходиш на фитнес или сега тези обичайните неща, но ще ги използвам или да ставам рано, да свърша еди колко си. Примерно, ако трябва да говоря за себе си, да снимам 5 видеа в рамките на един месец, да кажем. И обаче никой не ме държи отговорна за това нещо. Сега хората, ама те са, примерно моите последователи са добрички и те никога даже много рядко ми държат сметка, но защо не си качила видео, защо това не е така. И реално аз мога и нищо да не направя. Да, такова ти е естеството на дейността. Ама не с много неща е. По принцип, на мен това, което също много ми е давало стимул и така ми е парало под дупето, е това, че рано създадох семейство. И... Аз бях в шок. Че си на колко кажа, че си станал баща? На 20 станах баща. На 20. Желано. На 20. Леле. Да. Сега си на 25. На 25 съм, да. И това е нещо, което също много ти дава стимул, защото моменти всякакви. Със сигурност има и много трудни моменти. Това, че съм станал на 22 милионер, далеч не означава, че не съм оставал без пари в банковата сметка. Защото, пак ти казвам, аз съм инвестирал на много места, които съм инвестирал с цел растеж, обаче е имало моменти, в които банковата сметка пресъхва, защото аз изчаквам, примерно не продавам дадения имот или дадения дял от бизнеса, изчаквам, за да му дам, той като едно бебе, нали, или като едно дръвче. Ти си го посади, не можеш да го отрежеш веднага. Нали? То докато почне да дава плодове, то просто му трябва време да порасне. И какво правиш в тези моменти? Почвам да си събирам парите от различни места. Почвам да мисля. На първо място има ли някакви пари, които не съм събрал? Някой дължи ли ми пари? Било то в бизнеса, било то да съм дал на някого. Първо почвам да видя оттам има ли нещо, което имам да събирам. После виждам какви са ми
имам ли някакви бъдещи постъпления, нали? Очаквам ли от тук пари, за да видя това, което имам сега, за колко време трябва да го разтегля. Аха. Да. Да. Така че има много начини, нали, които да се справиш в такива ситуации. Но това, което искам да кажа е, че живота на човек, който се занимава с бизнес, при всички случаи е изпълнен с много трудности и не е някаква розова приказка на предприемача, в която той се събужда, всички много го харесват, прави милиони, кара ламборджини и това е. Нали? Да. То понякога Доста колкото по-различно. повече се издигнеш, толкова повече и проблеми идват. Това е цикъла на живота. Ти имаш проблем, намираш решение и това решение създава нов проблем. Общо взето, И ти намираш ново решение и ако се справяш добре, проблемите стават все по-големи и решенията стават все по-ефективни. Това е цикъла на живота и на бизнеса. А това валидно ли е и за взаимоотношенията също? Примерно, ако, да кажем, някое момиче на 17 иска да си намери гадже, иска да е във връзка. Това означава ли, че трябва да мисли голямо? Не да си намери, примерно, 10 гаджета, но... Поставите си високи цели. Не, може да си постави цел да си намери 10 пъти по-готино гадже. Да, или да мисли за, може би, за бъдещ съпруг, вече на там нещата. Ами, по принцип е хубаво да имаш колкото се може по-дългосрочно мислене. Сега ти не можеш да предвиждаш в бъдещето, но всички знаем, нали, в България има една група, едно малцинство, така да го кажем, което знаем тия хора как живеят. Да. Сещаш се за какво. Да. Така, знаем тия хора как живеят. Те живеят ден за ден, т.е. тяхното планиране какво е? До края на деня. Да изкарам, да го избутам. И много често тия хора и си получават надниците и заплата примерно на дневна или на седмична база. Докато в бизнеса някой път си получаваш парите в края на годината, като си изплатиш дивиденти. Да. И дългосрочното мислене помага независимо на каква възраст ще си. Това е, че когато си тинейджър, има много неща, които ти не можеш да ги видиш и не можеш да ги предвидиш. Хората казват, бъди в момента, бъди тук и сега. Те са различни. Това е самоусещане да бъдеш тук и сега. Да. А другото е планиране, което на практично ниво трябва да го имаш. Трябва, да. Защото иначе... Чели сме Eckhart Tolle. Какво? Чели сме Eckhart Tolle. Силата на настоящето, знаем. Така ли? Ами аз не съм я чела, но ще сложа в списъка. За тук и сега. В книги. Да, аз много харесвам на мен тези книги, които даже и ти споменаш, ги сложа долу в описанието, защото ти дават едно много силно ноу-хау за нещата. Сега, примерно, аз съм чела и Богат татко, беден татко, но нищо не направих, като я прочетох тази книга. И това, което ми остана и от разговора, това, което ти каза, е, че си взимаш нещо от книгата, примерно първа глава и директно почваш да действаш по нея. Да. За да... Защото търпението също е много важно, понеже аз искам да съм я прочела тази книга вече. Мен ми е толкова интересно какво ще е във втора глава и понякога не можеш да изчакаш какво ще е, нали, да го тестваш, защото някои неща не могат да се тестват, примерно, от днеска за утре. Трябва да изчакаш много време, за да можеш да ги тестваш, примерно. Да, може да си прочетеш книгата и после да се върнеш на тая глава, но не да я прочетеш и да си с усещането, че вече тая книга я знаеш. Докато не приложиш нещо, не знаеш. Нали? Аз мога да видя инструкции как да, примерно, да танцувам салса, ама докато не изтанцувам един танц, както трябва от до, не мога да кажа, че съм научил това, което го казват във видеото. Да. И така и с книгата. Може да ти е приятно, докато я четеш, да ти е интересна, да си получаваш тая, нали, умственото самозадоволяване, така да го кажем. Ти си го получаваш, ама след това, окей, започни да разсъждаваш. Добре, това как се отнася за моя живот? Това как се отнася за моите ситуации? Аз спрям това, което пиша в тази книга, къде бъркам, къде греша. Защото всички бъркаме, всички грешим и всички постъпваме неправилно в определени моменти. И трябва да четем с идеята да приложим, а не да четем с идеята да четем. Да сме много умни и всичко. Това е за всяко нещо и за гледането на подкасти, гледането на видеа, всякакъв такъв тип информация, която е. И аз обикновено си казвам, айде сега ще го изгледам, защото понякога нямам времето да си водя записки и някакви такива неща. Mm-hmm. Обаче ще се насиля и ще го изгледам втори път, за да вече ми остане някаква есенция в главата и да го обмисля и да го приложа. Защото обикновено това е. Трябва по много пъти. Едно и също нещо да тъпчеш. Да. Дори една книга може 3 години да четеш, ама
докато не ти е тук, докато не си я приложил, докато всичко не си изчерпи от нея. Малко е такова, сякаш много дълъг процес, обаче някакси по-добре да изчакаш, имаш такова дългосрочно решение, отколкото нещо кратко, което после да не ти върши работа въобще. Да. Така че мисля с това да завършим разговора. Благодаря ти за поканата. Беше много приятно. За пръв път гостувам на жена. Така на ли? подкаст, да. Ще да кажа нещо. Но да, и на мен беше приятно, и на мен за първи път ми гостува гост, който говорим за такъв тип неща, бизнеси. И мисля, че ще бъде полезно и за двата пола. Независимо кой какво иска да се занимава, има и женската, и мъжката страна. Така че ти благодаря, че ти даде тази информация и се надявам вие да сте почерпили нещо от нея. Ако ви е харесало, може да се абонирате към канала. Също ако искате да видите повече информация какво прави Георги, ще оставя долу в описанието линкове, за да разгледате, да се повозите на мотор. Добре дошли са. Може да подарим и ние някой ваучер. Да. Али ще измислим някаква игра. Може. Добре. Okay. Ще се радвам. Супер. Благодаря ви, че гледахте и ще се видим следващия път. Чао.